За здравословен живот, консумирайте минимум 2 литра вода дневно. За здравословен живот, яжте плодове и зеленчуци всеки ден. За здравословен живот, упражнявайте се поне 30 минути всеки ден. За вашето здраве избягвайте излишната сол, захар и мазнини. За здравословен начин на живот, спазвайте основните хранения за деня. Пиенето на алкохол до 18 годишна възраст сериозно уврежда развитието на мозъка. Изключително кърменето на бебето през първите 6 месеца е от съществено значение за здравословния живот. За емоционалното здраве на детето си, прекарвайте колкото се може повече време с него. За равни възможности децата с увреждания имат право да учат във всяко училище. За добро здраве на устната кухина, мийте зъбите си 2 пъти на ден. Половото сношение, извършено от възрастен с непълнолетно лице под 16 годишна възраст, представлява изнасилване, ако разликата във възрастта е повече от 5 години, и се наказва с лишаване от свобода. Тази програма може да бъде гледана от деца до 12 години само със съгласието или заедно с родителите или семейството. Тази програма е забранена за деца под 12 годишна възраст. Тази програма е забранена за деца под 15 годишна възраст.